Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Павел Пенев, първо му благодаря за добрите думи и за новия ни сайт, се интересува от някакво сравнение между начина на каране на Михаел Шумахер и на синът му Мик, който вече направи първите си тестове с автомобили от Формула 1 за Ферари и за Алфа Ромео, и също така какви са причините за онова, което се случи с Ферари в началото на шампионата през тази година, поставянето на Себастиан Фетел. Значи, първо, със сравнението в начина на каране между Михаел Шумахер и Мик Шумахер, за сега е много рано да се прави подобна аналогия, тъй като Мик Шумахер реално имаше само два дни на разположение да управлява автомобили от Формула 1, без да може естествено да потърсим какъвто и да е анализ на неговото управление, и то в сравнение с стила на каране на Михаел Шумахер, който беше така характерен. Подобен тип сравнения биха могли да бъдат направени след като един пилот навлезе във Формула 1, започне да демонстрира таланта си, свикне с автомобила от Формула 1, започне да го кара по начин, по който наистина можем да търсим някакви така елементи, които характеризират поведението му в кокпита, управлението на колата и така нататък. Подобни сравнения, примерно, се правяха между Жил Вилньов и Жак Вилньов, тъй като там имаше доста по-голяма база за сравнение. По принцип, карането на автомобил от Формула 2, не трябва да забравяме и това, че в крайна сметка Мик има и едва две състезания във Формула 2. Карането на автомобил от Формула 2 и Формула 1 са доста различни като управление, като използване на гумите, тегло на автомобила, различна мощност, различни криви на въртящия момент. Алекс Албон, който сега навлиза в екипа на Торо Росо, например, каза, че доста дълго време е било необходимо за това той да се научи да използва по най-добрия начин задвижващите системи във Формула 1 в първите тестове, които направи през зимата в Барселона. Тъй че не знам точно как да подходим към въпроса. Може би, ако започне някакъв конкретен анализ завой по завой, ще се види разлика, ще се види различен подход. В крайна сметка, да, Мик е син на Михаел, но изграден като състезател, ако щете, дори в една съвсем различна среда, в друго време, с други технологии и така нататък и така нататък. Надявам се, че ще имаме време през годините да правим и подобни аналогии. Що се отнася до старта на сезона за Ферари и начина, по който той започна за Себастиан Фетел, си мисля, че също те първа предстои много по-конкретно и внимателно да бъде анализиран начина, по който примерно Ферари, според мен, категорично успяха да настроят добре автомобила си в Австралия. Доста по-добре се справиха в Бахрейн, но и в двата случая пилота, който се чувстваше по-дискомфортно, който по една или по друга причина не може да намери скоростта си в Ферари, е именно Фетел сега. Какво ще се случи от тук насетне в Китай в следващите състезания? Предстои да видим. Ферари, както и да го погледнем, не използваха в никакъв случай дори минимална част от потенциала, който имаха и в двете състезания, защото колата им наистина е по-бърза като общо представяне в началото на шампионата от Мерцедеса. Мерцедес печелиха две двойни победи. Но това е, как да кажа, все още една много ранна фаза на борбата. Биха могли да намерят верния път, биха могли да постигнат скоростта, с която тъй или иначе колата им, която разполага, и да видим в крайна сметка как ще се развие в следващите етапи от сезона самата концепция на техния автомобил, защото видяхме, примерно, разликата в предните крила, всички елементи, които се анализират и разглеждат, подсказват, че при Ферари има един наистина
добре изграден автомобил с възможности за постигане на много високи скорости и направите в бързите завои. В същото време един анализ в новия брой на нашето списание показва конкретно как Мерцедес е по-бързи автомобил в бавните завои с техните крила, Red Bull също и така нататък. Просто е много, много ще е интересна тази динамика в хода на шампионата, коя концепция в крайна сметка ще се окаже вярна. Но е много важно, особено за Себастиан Фетел, да се намират верните настройки и начин на работа на колата, защото колата е строена според, пак връщайки се на темата за стиловете на каране, с неговото желание, примерно за влизане с 4-те колела на автомобила. Много интересна тема беше и тази, дали пък той, връщайки се някакси инстинктивно към годините в Red Bull, не чуква гъста в остри завои, така както го правеше тогава. Тогава изгорелите газове притискаха шасито затваряха дифузиора и притискаха шасито, докато сега това води до негативни ефекти. Има една така много интересна теория относно неговото каране. Но, нали, затваряйки темата, просто ми се ще да кажа, че Ферари не извлякоха практически почти нищо от потенциала, който имаха в началната част на шампионата. Вече на следващите условия на другите писти ще бъде много любопитно точно от тази гледна точка какво ще стане. Примерно, какво ще стане в Баку на тази безкрайно дълга права, 2 км. Как точно ще използват това предимство, което имат в момента на подобен тип участъци от пистата, ще им донесе ли достатъчно добра скорост, обаче спрямо, примерно, по-ниската скорост и по-ниското им темпо в завоите. Нещо, което наистина демонстрираме в новия брой на списанието с данни от ФОМ. Тъй, че предстои един, според мен, много интересен сезон на тази гледна точка. Благодаря за въпроса на Павел Пенев. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.